Така минавал скромният живот на Моли. Пълзене, хранене, спане. От време на време се случвало да разговаря с някоя друга гъсеница, но като цяло се интересувала само от себе си. Единственото важно нещо за нея е било да задоволява личните си нужди. Живеела в един затворен собствен свят, изолирана от истинския живот, който кипял в гората. Една ранна утрин, когато слънцето все още не било изгряло, се случило нещо по-различно от предишните сутрини. В този ранен час една малка ранобудна калинка грижливо умила крачетата си в студената роса. Нещо си пеела възторжено, докато правила сутрешния си тоалет. Изведнъж подухнал лек ветрец и тя по невнимание се подхлъснала и паднала. Приземила се на по-долно листенце, където спяла Моли. Гъсеницата много се изплашила от неочаквания гост.